Здравейте, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща. Спирам се на въпрос, изпратен от Свилен Найденов, който пише след Гранд При на Австралия, че много от пилотите са се оплакали от невъзможността да следват автомобил пред себе си, че изпреварванията стават трудно. Дали ролята на аеродинамиката в близко или в по-далечно бъдеще ще се намали и кога това ще се случи, за да стават действително по-атрактивни самите състезания, самия въпрос. Действително в модерната Формула 1 изпреварванията стават трудно. Дори и след поставянето на системите DRS през 2011 година за отваряне на задното крило, изпреварванията пак не стават никак бързо, никак лесно на пистите, а след промяната на правилата през 2017 година, въвеждането на по-широките автомобили, по-високите крила, по-големите гуми и така нататък, те станаха отново изключително трудни за изпреварване. В Мелбърна реално, въпреки добавянето на трета DRS зона, съвсем не видяхме толкова много изпреварвания. Не, че нямаше задължително, но действително в конфигурацията, която има един модерен болид от 2017-2018 година в Формула 1, аеродинамиката играе също изключително голяма роля, така както и в миналото, може би вече обаче и за движещите системи имат по-голямо значение. Ако преди всичко беше аеродинамика, сега бихме могли да кажем, че 70 на 30 или 60 на 40, нещо такова. Но при всички случаи, ако тези автомобили не се променят драматично, картината няма да се промени и кой знае колко много в следващите няколко години. Голямата промяна в автомобилите ще настъпи след 2021 година. Знаете, че вече се обсъждат какви мерки да бъдат предприети, как точно да се промени формата на състезанията, на квалификациите, абсолютно на всичко. Вероятно за 2021 година нещата може би ще изглеждат различно, защото данните показват изключително влияние в момента, в съвременната Формула 1 на аеродинамиката върху представянето на автомобилите. Значи, приблизително 20% от притискането на колата са следствие на работата на предното крило. 18% на задното, всичко останало идва от пода, от дифузиорите, от дефлекторите и така нататък. И тогава, когато един автомобил, модерен автомобил от Формула 1, мисля, че това сме говорили по телевизията по време на някои от състезанията, се движи по пистата, той оказва влияние на кола, която се намира на приблизително 16 дължини по-назад на пистата. При положение, че един модерен автомобил от Формула 1 е с дължина 5 метра, приблизително това са 800 метра назад, турбулентният поток влияе на задната кола. Това е огромно разстояние. Ако колата, която преследва намираща се пред нея друга състезателна машина, се доближи на половин дължина дистанция, примерно 2-3 метра, то тя остава с само 25% от своето притискане. Тоест губи 75% от силите на натиск, изчезват, защото турбулентният поток влияе страшно негативно върху представянето на тези елементи, за които говорим. Предно криво, задно криво и всичко останало. И как да стане изпреварване, когато колата просто няма притискане? В момента, в който тя излиза от турбулентния поток, от опашката на колата, която се намира пред нея, вече тотално започва да се губи доброто и управление, работата с гумите, всичко останало. Просто много е трудно да се изпревари модерен автомобил във Формула 1. Говори се, че трябва да има разлика, примерно в представянето от около секунда на обиколка приблизително, много повече от отварянето на DRS-а, за да стане лесно изпреварване. И ако действително колите останат с крила, с тези големи дифузиори, които дават добрата скорост, дават атрактивност, но създават и тези турбулентни опашки, ако останат в дълъг период от време напред в развитието на Формула 1, изпреварванията ще продължат да стават трудно. Ако всичко това се премахне или стане някаква стандартна конфигурация, защото и в тази посока се говори, вероятно изпреварванията ще са по-чести на пистата, но отново поемайки към голямата тема какво точно и как да се променя, повечето експерти всъщност са на мнение, че не толкова самия брой на изпреварванията. Той, примерно, рязко се увеличи от 2010-2011 година. Не толкова самия брой на изпреварванията, колкото изравняването на силите ще върне голямата
атрактивност и привлекателност на Формула 1, защото в момента дори да има изпреварвания за 10-то, за 11-то място, в средата на колоната стават изпреварвания, но това не е интересно. Хората си спомнят как Мика Хакинен изпревари Михел Шумахер или нещо подобно, или Менсел и Сена и така нататък. Така че има важни елементи, върху които трябва да се обърне внимание в развитието на колите, но пак казвам, затваряйки вече темата, всичко това ще се случи след 2021 година. До тогава, дори да има някои промени, те няма да са драматични, няма да се изменят рязко нито за движещите системи, нито автомобилите. Просто такива са условията на договора Конкорд, който всички са подписали за управление на спорта. Благодаря на Свилен Найденов. Ще бъдем отново заедно скоро.